Да имаш късмет поне да ти направя клипа. Направо. Да, ще изтегли ми тая бъде. Коя? Тази сляво. Тук ли трече ли? Да, изтегли. Махай ме. Махай, бързо имате. Изтегли. Къде е вътре в водата? Разбива ли, бе? Разбива ли, Аван? Виж ти, свири. Не скъса от тебе. И добре, че хвана пръчката, ще я замини. Това е скат, това. Скат? Сигурно е скат. Ако не беше занеца, Скат. не бързай. Той се измори. Трябва поне половин час най-малко. Нека седи там. Тя отива към другите води. Видиш ли? Чакай, ще ги вадим едно път на спокойно. Вади си въдите, като ще ги оплете. Ето го на ръба точно. Ако искаш на джапа е тук близо до ръба. Да. Влез навътре, Това нави. по-лесно го изкараш нагоре. Ела насам, просто тичай и набивай, бе. Не се мъчи да го изкараш там, насам дай. Не ще. Дай Значи на напред ти, джапа де. е тук е плитко. Дай ти напред, де. На джапа излиза да е. И ти лапти насам. Ама има ръб там, ти трябва до ръба да стигнеш, да мога да го подигнеш насам, нагоре. човек. Развива, нали? Давай. Давай напред, де. Не там, бе, напред иди, бе. Ето тук насам към ръба отиди. Аван си имаш, нали? Ската сигурно, той отдава ми скъса на мен, че парят. Ще прегризе. Значи, удари. Гризе корда, не е железно. Щом си го обърнал, е твой. Придвижи се напред. Трахните от водата. Ходи да мога да го дигнеш нагоре от дълбоко. Ако е скат, ската сигурно. Удари по кръста. Добре, че чу за нея, че беше минала въдите. Въдицата беше вътре. За пръв път видях как върши. Валери, и то не чепарето ли е? Да. Така че са тънка. Обаче якото че... Здравото чепаре, виж каква е разлика. Не петици и седмици глупости, двойка чепаре. Сега. Защо не влезеш във водата, Валери? Защото е далече още. Далеч. Не. Батка, влече. Вика, питали радио Ереван, може ли, вика да се ебе жена на площада? Вика, не може. Много хора ще се съберат, всеки ще дава акъл. Не, човека под емоция сега голяма. Въпросът е да му помогнем с нещо. Не помогнем, той излиза на плеча, те го тук излезе. Чакай бе, батка, къде го видя, че излиза? Ами виж влакното. Ами ти влакното, ама рибата виждаш ли? Там е ръб. Там е ръб и той е отдолу в ръба. Аз да съм, като оня го видали на площада, ще дода тук в дясно, защото рибата идва от дясно. Но защо тегли наляво? Стой. Излезе. Не, тук бе. На 50 метра вътре. Ето го ската, да. Скат е, да. Ето, види. За щастие малък. Малък е, да. Ами малък. Ако е голем, па ще пискаш, че е голем. А да, ще бързе. Ако отиви към него, бе, скъпи мой. Обирай, върви според Абе, не толкова лесно, бе. Защо лесно, ако отива Абе, към тук него? един... Какво ти има тук, бе? На кой е? Два са, бе. Тези две.
тази моята пръчка, може ли да я махаш? Е Няма тази. да маха, защото това е опасно. Добре, нека да сиди. Сачок. Сачок. А да ще бързо има време. Да не скъса накрая това идиот. Искам плитката да го докарам. Ама защо не отиваш към него? Защото така ми е по-лесно. Така ме по-лесно. Да взема ли кепа? Копието вземи, направо ще го мушнем. Това е много опасно. Чакай да ще влезе дълбоко. Той се плаши. Какъв шип има отзад? Да, виж, това си е балонът. Снимай, снимай. Като магаре му шип. Къде отива към дълбоко? Абе, трябва да ти кажа, че не е никак малък. Так у него тянет или... Тянет, конечно, очень тяжело, не может тянуть. Да. Мога да си избяга навътре. Няма бе, той вече е тука. Виж как ти напредваш. А, така е готов. Пазете се, че това вода е лошо. Мама родная. Ох, какой... Так это не скат. Или Скат. Скат, да? Какие у него крылья. Ай, хвост. Классно. Не хочет на берег, не хочет. Хоть ничего не поймал, но какое удовольствие получил. Какво се случи? Не, опасите, давай. Ти си смори, бе, спокойно, бе. Не хочет он, бедняжка, не хочет. Это какой-то этот. Надо вымаривать. Надо вымаривать. А где это? Потому что если... Откакает. Нет, у нас нет. Не получается. А вы не можете. Потому что огромный. Вы не можете, значит. Ну есть подсак, а чего не А вы русский? Не. Болгарин, хорошо, по-русски. Давайте на там, не. Не, ну надо что-то делать. Опасно на там. Надо что-то делать, давай. А ну-ка, а ну-ка. Ой, какие вот здесь он на дельфина похож, да? Морда